Медитация срещу чувството за празнота. Настани се удобно, в седнала позиция, изправи гръбнака, намести раменете и притвори очи. Опитай да визуализираш картината в точката между веждите. Представи си, че влизаш в морето. Водата те облива, разтваря и отмива твоята болка. С всяко издишване тъмнината отстъпва, а с всяко вдишване празнината се изпълва с златиста светлина. В тази празнота се заражда нов живот. Твоят живот. Вдишвайки златистата светлина, си представи, че вече са минали 9 месеца и помоли Афродита да благослови твоето раждане. Почувствай как се раждаш отново в топлите вълни на морето. Усмихни се на света, в който си пристигнала, и почувствай как света също ти се усмихва. Усети как любовта на света те изпълва, как всичко се радва на твоето раждане. Всичко приветства появата ти. Ти си уникална и чудесна такава каквато си. Ти си достойна за любов по рождение, просто защото си ти. Да бъдеш обичана е толкова просто и естествено, както да дишаш. Почувствай как всяко вдишване изпълва сърцето ти с любов и запълва сеещата празнина на душата ти. Ти се къпеш в топлите вълни, забавляваш се и се радваш на всеки миг. Ти си дете. Виж как това дете се превръща в момиченце, като запазва всички качества на детето: искреност, нежност, доверчивост. И ето, малкото момиче си играе с вълните, пръска във всички посоки и пищи от възторг. То усеща единството си със света. Усеща как радостта го преизпълва. Чувства, че целият свят му принадлежи. Това момиченце става дългокрако девойче. С изящната грация на младостта той играе с вълните, като запазва непринудеността и общителността на малкото момиче. Светът му се любова и му подарява своята любов, а в отговор той излъчва любов и озарява всичко наоколо. Дългокракото девойче се превръща в девойка, неопитна и чиста. Тя се оставя на течението на живота, на вълните, доверява се на света и се разтваря в него. Когато почувстваш, че си готова, се върни в реалността. Бавно отвори очи и осъзнай къде се намираш. Мислено опитай да запазиш качествата на детето и чувствата, които изпита по време на медитацията. Запази тази невинна искреност, нежност, доверчивост и любвеобилност. Понякога може да ти се струва, че сърцето ти се е превърнало в късче лед. Тогава се върни към тази медитация и опитай отново да отвориш сърцето си за любовта.